Българското национално радио в ерата на новите технологии. Казвам добре дошли на тандема Ваня Монева и майстор Димитър Христов. Ваня Монева като музикален продуцент в Българското национално радио, а Димитър Христов като диригент на Оркестъра за народна музика на БНР, дейно участват във всеки концерт на Оркестъра за народна музика. Днес те са тук, за да представят новия сезон на Оркестъра 2015-2016 година. Здравейте, добре дошли в Радио Бинар. Здравейте, благодаря. Добре заварили. Много неприятно сме тук, защото от тук тръгват да се излъчват всички наши концерти. Знаете, че цял свят ги гледа, така че благодаря за поканата, че сме тук днес. И ние благодарим от името на Радио Бинар. Нека направо да преминем към първия концерт, който очакваме. 7 октомври, студио 1 на БНР. Да, 7 октомври, студио 1 на БНР. Откриваме сезона с юбилейен концерт по повод 100 години от рождението на бащата, ако мога така да нарека, на нашия оркестър, великият Цвятко Благоев, човек с изключителна рутина, с голяма любов към изкуството, към музиката, посветил живота си в името на това българската фолклорна музика да се развива. И факт е, че днес 100 години, т.е. 100 години след неговото рождение, около 64-5 след създаването на оркестъра, ние сме на това ниво и продължаваме да следваме пътя и традициите, които са завещали нашите предци. Добре, аз не случайно казах тандема Ваня Монева и Димитър Христов. Много често, ако мога да споделя тук, чувам как работите, виждам как работите заедно. Мисля, че доста така сте и близки и много е успешен вашия тандем. Ваня Монева участва в организирането почти на всеки концерт на ОНМ. Не почти, а на всеки. Като изключително важно е екипа, който се създава и който твори, въпреки че ние сме двама души, се разбираме перфектно, чудесно, никога не се съмняваме един в друг. Винаги мненията, ако не съвпадат, съвпада след няколко минути, така че нямаме някакви особени различия, но много е важно. Много е важно да хората да умеят да работят добре и когато гледат в една посока, нещата няма как да не се случат. Да, и аз искам да кажа, че съм много щастлива, че с Митко сме екип, защото имаме едни естетически виждания за музиката, за начина, по който трябва да се случи. Изобщо оттам идва и това разбиране с лекота за нещата. И аз съм убедена, че когато един творец като Димитър Христов е не само прекрасен музикант, а и екипен човек, той има по-голяма успешност в работата си. А той е такъв и затова всичко е успешно, което прави. Екипни хора. Добре, нека да премирам към първия концерт. Подробности, отколко ще са, къде и какво ще чуем, може би? Да, аз ще кажа три думи, ще остава малко Иваня да каже, защото аз като взема думата и не я пускам. Първият концерт, както казахме, откриването на сезона на 7 октомври, съвсем след няколко дни. Самият концерт е разделен на две части. Самото събитие. Първата част от 18 часа, което ние сме нарекли една официална церемония, в която ще се получат посмъртно няколко награди. Едната е лично от господин Янкулов, от името на Българско национално радио. Има специална награда от Съюза на музикалните и танцови деци. Ще се открие една изложба, която вече стои в мраморното фойе на предпърво студио на БНР. Ще се излъчи един късометражен 11-минутен филм, в който той е филм на БНТ, преди 10 години е сниман, в който съвсем така като един бърз калейдоскоп ще се види живота, творчеството. Ще запознаят с делото на Цвятко. Да, и след това започва 19 часа
така наречения празничен концерт, в който ние сме подготвили изключително интересни пиеси, както от създаването на състава. Аз лично аранжирах няколко от пиесите на Цвятко Благове, за да можете да звучат като направени днес. Така че това е около музиката. Може би Ваня ще каже нещо повече за организацията на събитието, да, което е доста тежко. Между събитието другото. Е с отворен ход, с покани. Да, събитието с покани. За жалост, от днес вече отказваме да записваме хората за покани, защото се пренасити с публика. Интересът е огромен и седмица преди самото събитие вече залата няма покани. Да, няма покани и няма место, няма къде да приютим всички желаещи. И всъщност в нашата организация влиза и това да работят плазмите в двете фоаета на радиото, за да може хората, които нямат възможност и достъп до вътре до самата зала, до студиото, да могат и отвън да слушат и да гледат. А най-добре е, ако пък не могат до тук да дойдат, да гледат по Бинар целия концерт. По радио Бинар целият концерт, да. Директно, наживо може да бъде гледан. А и след това също. Разбира се, за тия, които не са успяли, да, в това време, могат да го гледат. Да. Добре, някакви акценти все пак да споменем от програмата? Нещо по-подробно може да ни кажете? На програмата ще се чуе едно от най-забележителните пиеси на Цятко Благоев, Ловешко хоро, което ще бъде свирено от нашите трима прекрасни кавалджии. Недялко Недялков, Костадин Генчев и Кръстю Димов. Ще се чуе Ситно-Северняшко хоро. Идеята всъщност на програмата е да се изгради така, че да тръгнем от старото и да стигнем до новото. Ще чуем уникалната пиеса и за мен, и за моите колеги, а едно други хора така мислят. Това е Шопското настроение на Росен Генков, който типично по трубадурски ще представи деня, часа, мястото на събитието, да, и какво се случва. Типично в негов стил. Типично в негов стил, да. Ще продължим с един друг шедьовър. Това е Кюстендилското хоро на Румен Сираков, който на 1 октомври имаше рожден ден. За съжаление вече не е между нас, но ние продължаваме да свирим неговата музика. Има и няколко премиери, които ще се случат. Едно мегданско веселие на Ангел Добрев, едни северняци, които са в много интересна форма музикална. Солистите са кавал и виола, което ще предизвика един така смятам, добър интерес. Да, ще свирим една нова концертна ръченица. Ще свирим Пролетната рапсодия на Ники Антов, която изключително много така се харесва и на Шумяна последък. Още една шарена, недълга програма, която да изрази нас като творци, с която да отворим новия сезон. Нови сезон, да. Ваня, нещо да допълниш? Ами, аз искам да кажа, че всеки концерт на Оркестър за народна музика в Националното радио е много силен и с много голям интерес към него. И всичко това се дължи, разбира се, на новия поглед, който е внесен от диригента Димитър Христов, защото оркестъра за няколко години отскочи много от това, което е бил и познават хората. И това е радостното. Всъщност, че ние имаме най-добрия народен оркестър в България и който заслужава да ни представя навсякъде по света. И нека Митко тук да каже вече какви отзиви има чак от Перу. Да, но това е благодарение на новите медийни платформи, които използвам. Абсолютно, това е благодарение на Радио Бинар. Аз искам да допълна Ваня и да кажа нещо много важно. Винаги съставите на Българското национално радио, всички състави са били много добри. Разбира се, през годините, както каза и Ваня, облика на състава се го образува диригента. И при различните хора съставите са били... винаги били силни, но по различен начин. Така че всичко според мен се идва закономерно. И когато човек успее да мотивира, а става все по-трудно човек да мотивира своите колеги да дават максимум от себе си, не за друга, защото такава ни е икономическата ситуация. Не знам защо толкова нещастен народ се случихме да живеем в тези тежки години, но сега сме събрали да говорим за хубави неща, разбира се. Но го казвам, че за това, защото българщината, българския фолклор, българския дух и традиции са единственото нещо, което ще ни съхрани за много дълго време напред. Ако не успеем да го обгрижим, ако не успеем да се погрижим за нашите инструменталисти, за децата, които, ето аз ще ви кажа след малко, че през декември правим концерт, в който ще участват онези дечица, които след
10, да. След 15, 20 години ще бъдат до нас, на нашите столове. Така че смятам, че ние извършваме апостолска функция и Ваня също като диригент на хор Космически гласове. Това са все неща, които са свързани дълбоко с чувството на българина за българщина, за българско. Да, фолклорът е тънка струна в душата на българина. Нещо важно да помниш към думите на Митко? Ами аз се присъединявам, разбира се, към Митко, но наистина всеки състав всъщност носи облика на диригента си. Да. Независимо в кой жанр и така нататък, но аз съм възрадвана, защото познавам оркестъра за народна музика от времето, когато бяха ония големи майстори в нашия оркестър. За жалост, повечето вече не са между живите. Но искам да кажа, че с годините не се забравя това, което те са оставили, пътя, който са начертали, но голямо развитие търпи оркестъра. И в момента имаме едни прекрасни инструменталисти в състава, но пък е много важно как се работи с тях. Митко с лекота работи и аз съм щастлива от това, което наблюдавам и по време на записите, и по време на концертите. Така че аз смятам, че Националното радио е щастливо да има такъв творец като Димитър Христов. Разбира се, да. Ти винаги присъстваш на записите, организираш след това достъпът ни да може да ги ползваме всъщност. Да, разбира всички, се, които ползват дисковете. Добре, нека да погледнем по-глобално към сезона. Какви са проектите за тази година? Спомена един детски проект. Да. Ще има ли Ритъм на Балканите трета част, както са те попитали от чужбина вече много пъти, вероятно? Да, ще има Ритъм на Балканите. Съвсем набързичко ще представя сезона, може даже да не го оцели хронологично, но на 16 октомври имаме честа да свириме в Чепеларе на конкурса за нова българска музика 7-8, който се провежда ежегодно. Там ще представим творбите на най-младите автори, които така в момента творят. На 24 ноември ще бъдем в зала 1 на НДК, където заедно с ансамбъл Чинари ще представим спектакъла Ние българите. Един изключително интересен проект и доста тежък за нас, защото танцова музика се свири и се пише и се свири по различен начин. През декември ще поканим най-младите на нашата сцена. Аз си спомням и като ученик в Кото, даже съм го разказал много пъти, как съм искал да пипна, да видя Румен Сираков, да видя Любомир, да. Владимиров, да видя моите кумири. Да, за да мога да така да се докосна до тях, до техния дух. Това са децата на Кото и на Широкова към музикалните училища? Това са талантливите деца на България. Тези, които са до 10-12 годишна възраст, които са с най-различни награди от различни конкурси. А вярвайте ми, има много такива деца. И техният интерес, техните погледи са насочени към нас и към колегите от ансамблите, така че аз много ще се радвам да бъдем заедно на тази сцена. Специално за тях ще се аранжират някои пиеси, но ще видим една плеяда от млади, талантливи дечица, певци, инструменталисти, които утрешния ден ще помнят, ще знаят и ще имат мотив да продължават да работят, да, за да могат да бъдат на тази сцена с нас. Ако мога само да допълня, докато кажа следващото, да. Искам да кажа, че нашия оркестър за народна музика подкрепя младите таланти и деца, защото активно се включва всяка година в тия награди Рано в неделя, конкурса, който се провежда и изобщо. Винаги оркестъра, подкрепяйки децата, после пък ги виждаме израсли, как идат да записват при нас вече като музикално професионалисти. Израсна. Да, да. Извинявай, което е страхотно. Това е напротив, да, много добре ме прекъсна. Да. Аз защото не знам с колко време разполагам и затова препускам. Имаме така време. Чудесно. Ще продължа. Значи казахме за декември, че ще бъдат нашите най-малки. Проектът се казва Приказки за малки и големи, в които ще се видим с най-малките. През февруари на 18-ти представяме следващото издание на музика в портрети. Един изключително интересен проект, в който представяме камерни формации в близък план. Това направиха миналата година с Ева Квартет, с китарното 3G трио на Атешхан Юсейнов, Ники Антов и Ангел Димитров, както и Христина Белева и Петър Миланов. А за тази годишното издание сме подготвили много интересни гости. Това са хора, които не са част от никоя институция музикална, но имат особен принос за
българското музикално развитие. Това са Валери Димчев, Йордан Данев, Николай Докторов, хора, които са изградили и са показали не веднъж и са така себе си като педагози, като музиканти, като творци. Така че един изключително интересен проект с тези гости. Световно известни. Следва, да, следва много интересен концерт, който заедно с Ваня обмисляме много дълго време и готвим. Той е на 17 март, който ще бъде съвместен концерт на Оркестъра за народна музика на БНР и хор Космически гласове под диригентството на Ваня Монева, в който така идеята този жанр да не изчезне, но да се покаже, че има много добри образци. Има и нови, които са написани такива. Като казвам този жанр, той е вокално-инструменталния жанр, като идеята ни е да представим някои от най-добрите шедьоври, които са писани през годините, докато все още е било комитет за телевизия и радио. Да, и имало ансамбъл. Ансамбъл. Много любопитно ще се получи, тъй като ние вече имаме опит с един страхотен, бих казал, концерт в памет на Стефан Мутавчиев, в който доста пиеси се преродиха, както казва един наш много добър приятел и колега от Варна, Кристиан Неделчев. Той каза, има неща, които аз само съм чувал, че ги има, но не съм ги чувал в този му вид, така че мисля, че ще се получи много вкусно. Може би Ваня ще каже още мъничко за това като проект. Там ще се чуят неща от Кюрчийски, от Мутавчиев, от Коста Колев, както и от по-млади и автори. Да. И просто един пъстър букет от локално инструментално. Тук ще бъде реализиран проекта? Тук, да, да, студио 1. В студио 1 ще бъде. Но това е продиктовано от липсата на този ансамбъл, защото началото на 90-те години беше съкратен женския народен хор на Националното радио, остана само оркестъра. Затова този жанр, който го е имало и се е поддържал от тия наши големи имена, за които стана дума, трябва да се поддържа и по този начин, като се представят техните творби, за да не бъдат забравени и, разбира се, да инициираме и по-младите композитори, да, които да сътворяват такива ансамблови произведения. Има интерес към все пак този по-мащабен. А наистина е много красиво. Това съчетание не напразно е създаден преди десетилетия ансамбъла за народни песни. Нещо има ли още важно? Да, само да допълня още няколко проекта. Ритъмът на Балканите, за който вече ме попитахте, 21 април. Ритъмът на Балканите 3. Като различното в него ще бъде, че този път ще представим не инструменталисти, а певци. Това ще бъде гласовете на Балканите. Това са най-добрите, или поне ще се постараем да бъдат най-добрите представители от своите държави, хора, които да покажат вокалното си изкуство, маниера, начина на пеене, начина на звукоизличане. Спряли сме се на някои имена, мога да дори да вдигна завесата малко, че наш гост ще бъде Хайя Каджиян от Гърция, Ана Мария Стоян от Румъния, която е една изключителна звезда, Александра Поповска, може би от Македония, Даница Кръстич от Сърбия, просто все хора, които са доказали себе си, доказали своя начин на пеене и носят най-вече характерното за своята страна, своята идентичност. Да. След това продължаваме с изкуството на концертмайсторите през април, когато ще поканим, това е второ издание на проекта. През първото издание видяхме 8, мисля, че бяха, или 9 души, които бяха диригенти и концертмайстори на нашите ансамбли. Много време мислехме по този проект, да, защото тези хора винаги са в сянката на ансамбъла, зад танцови състав, зад завеса, зад кадър, докато в този момент, разбира се, да, те са изключително талантливи наши колеги, които имат нужда от такъв вид изява. Смятам, че е много полезно и за самите тях. И ще приключиме сезона с класиците на българската спадбарска музика. Отново трето издание, в което за сега поне имаме така одобрение да наш специален гост да бъде Иван Милев, великия Иван Милев, който живее в Америка доста години вече. Между всичко това, което казах, ние продължаваме благодарение на Ваня и на нейната усърдна работа като музикален продуцент. Всички записи, които
продължават да, така, да, които между другото оцяваме много внимателно и много ситно, защото е важно да, така, това, което записваме, да не остава просто някъде в библиотека. Да, ако мога да добавя, всъщност става въпрос, че всеки един този, от тези проекти, които избрахте, той минава през звукозаписно студио и това са отделно часове и дни работа. Точно всеки така. Проект е свързан с издаването на един отделен албум. Всъщност. Точно така. Да. Това да го поясним. Да. Ми, Ваня, ако искаш да допълниш към сезона нещо, да обобщим и да преминем към твоя конкурс. Всъщност, инициативата за сезона е на Митко. Неговия поглед за това по какъв начин да се проведе един силен сезон е ясен. Виждате, че всеки сезон е успешен. Друго е важно, че вече става традиция някои концерти и те се очакват с нетърпение, да, от публиката. Се. Да. Така че е хубаво да има и второ, и трето, и четвърто издание. Изобщо да се продължи това, защото има какво. Богатството, с което разполагаме като музиканти, като певци и инструменталисти в България и на Балканите е огромно. Така че ние можем всяка година да имаме такова издание. Аз имах и други въпроси към Димитър Христов, ще ги запазя за по-късно, за частен разговор. Да добавя, ако може, съвсем за секунда да кажа, защото най-вероятно Ваня сама няма да каже, че тя през това лято, защото това е много важно да знаят всички наши, ваши слушатели и зрители, че целият архив, който успя да се запише от Коприщица, от Рожен, Граматиково. От Граматиково и диска, който направи в Оряхово. Да. Всичко това през лятото, докато повечето хора бяха на плаж, да, всичко това бе записано, сигнирано, монтирано, сигнирано, така че благодарение на нашия продуцент Ваня Монева, БНР в момента има всичките тези записи, което е изключително богатство. С автентична музика, да. Да. Исках да те попитам, тъй като ритъм на Балканите лично с мен беше доста интересен, инструментите бяха интересни, луд, канун, македонска тамбура, ако мога така да нарека. Вероятно трудно се съчетават някои инструменти с други, това е много интересно музикална гледна точка, но има ли поглед за да се реализира този проект в чужбина, да се изнесе концерт? Това, което и Ваня каза преди, има, разбира се. Знаете ли кое е лошо? Ние сме медиа, не сме продуцентска къща, не сме издатели добри, дори. При по-добър маркетинг, при по-добра реклама, при по-добра кореспонденция с различни наши сродни институции, всичко това е абсолютно възможно да се случи, защото особено последния път Дерия Тюркан, който беше нашия гост от Турция, който седи на Кеменче, уникални музиканти ни бяха на гости. И това, че те дойдоха да свирят за една десета от своите хонорари, защото за тях е престиж също да бъдат наши гости. И той каза, аз по-интимен проект, в по-интимен проект не съм участвал. И каза, аз дойдох малко резервиран, защото са някакъв оркестър, някакви гадуки там, какво ще свирят тези хора. Но ние сме се подготвили и всичко това, което се случи на сцената, то се получава истинска музикална магия. И самия той каза, аз много ще държа и ще коментирам пред моите импресари и там ние да продължим с този проект. Така че въпросът е абсолютно уместен. Всеки наш проект, искам да кажа, че е абсолютно готов. Той е като отваряш много голямо чекмедже, вътре има 100 папки. Да, но този особено интересен и по-обхватен, защото да, разбира се. И всеки един от тези проекти се вдига за след месец репетиция и може да бъде навсякъде. Мобилен. Мобилен, да. Така че вече не е наша работа това. Това е работа на... Да, разбира се, но имате поглед, защото мисля, че има сцена за такъв един проект. Има. Оркестра звучеше на световно ниво, имаше анатолийски лири, сръбски инструменти. Добре, нека преминем към Ваня, като диригент на космически гласове, като основател и диригент на космически гласове. Ще участва в 52-то издание на Международния хоров конкурс «Нека народите пеят». Да. Тази година, на 11 октомври в Мюнхен ще бъде финалът всъщност. Да. Да ни кажеш как стигна до там. Аз да казаш само, че Радио Бина ще го излъчва директно, пак с видеокартина. Да. На всеки две години се провежда конкурса на BBC, Лондон. 61-ва година е началото и постепенно се е превърнал в международен конкурс. Участват всички радиа,
които са членове на EBU, включително и Националното радио. Националното радио селектира най-нови записи на български хорове като предложение да участват в този конкурс. Изпратени са записи на хор Космически гласове, тук от колегите продуценти, които са в жанр хорова музика, и за щастие журито е селектирало сред всички, да, журито от BBC. То всъщност е международно, но е свикано там и е селектирало 9 хора от всички, които са се кандидатирали. И всъщност категориите са 3: детски и детско-юношески хорове, смесени възрастни, и отворена категория за народна музика, фолклор, джаз, госпел хорове. И вие сте точно в тази трета. И ние сме в тая отворена категория, да. Разбира се, преди всичко този конкурс е за школувани хорове, за класически хорове. Но пък нашата амбиция е да представим нашия фолклор като хорово изкуство. Защото всъщност хоровата музика е едно хорово изкуство. То не е само фолклор, защото автентиката там вече отсъства. И затова много смело тръгваме към този конкурс, за да можем да покажем всъщност хоровото изкуство на България и фолклора му, разбира се, защото той е в основата на нашите произведения. Така че тая година конкурса се провежда в Мюнхен, в Баварското радио, на 11 октомври от 8 часа българско време. Да, това е важно, и това е много, да, 19 часа е там, тук е 20, а Радио Христо Ботев и Радио Бинар директно може да се слуша, да се гледа при вас целият конкурс, защото ще е изключително интересен. Но пък на 10 октомври има голям международен хоров фестивал, не само от участниците в конкурсната програма, а от цял свят. Има американски хорове, от цяла Европа хорове и така. И е много интересно това, всичко това да се чуе и да се види. Така че ние сме в вечерта на 10-ти, определени с 20-минутна програма. Всъщност има регламенти за това 20 минути и 10 минути е конкурсната програма. Конкурса, да. Така че за кратко време човек трябва да покаже много. Всичко от себе си. Да. И на конкурс като на конкурс, но преди всичко за едно достойно представене на националното ни радио и на България. Аз искам и друго да кажа за този конкурс, че всъщност голямата награда, която е Сребърна роза, тя е връчена досега на 2 български хора. 68-ма година на хор Родна песен и 73-та година на Софийски камерен хор. Тогава се е водил към Гара Искър, към културния дом. А и той Софийски камерен хор всъщност е бил дирижиран от моя професор. Имам една своя мечта в негова памет и от благодарност към това, на което ме е научил, да сме следващите спечелили пък тая голяма награда. Пожелавам ви го. Разбира се, имаме 3 български хора, които в категориите са спечелвали. Но всъщност конкурса се провежда. Трябва да си пръв в категорията си, за да продължиш за голямата награда. Така че аз искам да спомена хор Бодра Смяна, нали става дума преди години, също така хоровата капела Полифония и детския хор в Добрич. Толбухин беше, сега е Добрич. Така че това са все прекрасни изяви на нашите хорове и едно доказателство, че българското хорово изпълнителско майсторство е на високо ниво. На световно ниво. На световно. Доколкото знам, Драгостин Фолк е печелил 2011 година. Не, всъщност, 2011 година те са втори в категорията си. Да. И когато си втори, няма как, нали, да се... Участваш за голямата. Да, но съм убедена, че също са имали прекрасно представене там. Разбира се. А да ни зададеш тайна с какво точно ще участвате и на 10-ти и 11-ти? Да, общо така ще кажа. Да. Значи пеем Красимир Кюрчийски, Иван Спасов, Стефан Мутафчиев. Просто избрала съм неща, които харесвам, които изразяват мен и хора по най-добрия начин. Надявам се да впечатлим с богатството на ритмите, с богатството на
фолклорните области, които представяме с кантилеността на красивата ни бавна песен. Така съм съблюдавала програмата да бъде интересна, да бъде много хващаща и, разбира се, и едно майсторство трябва да се покаже. Хорово майсторство. Върху това много работим с момиш. Артистичност на всяка цена, костюми, но и хорово майсторство. Това никой не се съмнява. Хорово майсторство. Добре, пожелавам ви много успехи на двамата през новата година, на всички конкурси, на всички проекти да протичат добре, леко, да работите все така дълго години за радиото и за себе си в тандем, в успех. Да, дай Боже. Благодаря ви, че бяхте мои гости. Трябва и ни благодарим да за поканата. И успешни концерти, успешен сезон. Всичко хубаво на всички зрители и слушатели на Радио БНР. От мен Александър Зарелев и до нови срещи. Гласът на младите в интернет. Бинар БГ е новото в традицията.